Здравейте, скъпи родители и семейства, които в момента сте заедно с Healthy Family. Всъщност най-простичкото, което казваме, е здрави семейства. Дали са здрави, защото отношенията им са здрави, дали са здрави, защото здравето им е добре, това са еднакво важни неща. Темата ни днес, мисля, е изключително важна. Храненето на бъдещите родители и храненето на бебетата и малките деца. Естествено, като по всяка важна тема, има много различни теории, има много различни групи, които понякога влизат в стълкновения, но винаги е важно, когато краят е добър. Имаме здраво родени бебета, имаме млади семейства, които са фертилни да създават повече и повече деца и най-вече имаме деца, които са здрави. Мисля, че по тази толкова важна тема съм поканила двама експерти, които са абсолютно безусловни. Може би няма хора в България, които да не ги познават. Доктор Емилова, казваме и сега здравей, от нейната клиника във Варна. Веселин Станков, който е дипломиран еколог, но и един от консултантите в клиниката на доктор Емилова. Здравей, Веско, мога да си позволя да си говорим така. Първо, много благодаря, че се отзовахте в така единствената за сега здравна телевизия, която говори естествено за най-важното – здравето и дава съвети, които са проверени. Нека да започнем от там. Доктор Емилова, храненето на бъдещите родители и ваши опит. Какво трябва да бъде то? Има ли еднозначен отговор на този въпрос? Разбира се, изключително важно е, когато бъдещите млади хора и хора на средна възраст решат да стават родители, да знаят как трябва да се хранят преди да създадат бъдещето човече. Защото новият живот се ражда от една яйцеклетка и един сперматозоид. Ако те са заредени с достатъчно енергия, ако имат много жизнена енергия, прана в тях, ако те са здрави и чисти и двете клетки, тогава всичко е окей. Тогава децата имат едни прекрасни родители, които са създали едни прекрасни деца. Затова, защото от здравето на майката и бащата зависи здравето на бъдещото бебенце, което след това ще стане по-голямо, по-голямо и голям човек накрая. И единственото, което трябва да знаят родителите е, че преди да най-идеалният вариант, преди да забременее жената и двамата, и майката, и таткото, да направят така, че да имат едно силно, истинско здравословно хранене. Тоест силно да ограничат животинските храни. Най-идеалният вариант е поне няколко месеца преди това да не приемат никакви животински храни. Освен това, да в менюто им да присъстват изключително много сурови плодове и сурови зеленчуци, бобови храни, пълнозърнисти храни, много продукти, които водят към здраве. Имате във вашата практика точно такива истории? Разбира се, ако можете да ги разкажете за лекува стерилитет точно благодарение на този режим. На млади майки, на млади хора. Да, когато в семейството има проблеми по отношение на зачеването, обикновено се търси лекарска помощ, за да се види има ли някакви проблеми при жената или при мъжа, които не представляват някаква трудност за забременяване. Но първото смятам, което трябва да се направи, това показва нашата практика, е да се родителите да направят първо едни хубави изследвания, след което да направят една програма на плодове чай мед, т.е. едно обмекотено лечебно гладуване. При големите хора то е най-добре да бъде поне 20 дни с 10 дни захранване. И тогава обикновено моята практика с над 50 000 пациенти показва и много родени деца благодарение на лечебното гладуване, така наречените гладни бебета на доктор Емилова, които са много. Даже направихме един филм за тези гладни бебета, който се казва Тайнство. Всъщност, това лечебно гладуване дава възможност на организма на майката и на таткото да се изчистят хубаво от натрупаните в тях с годините токсини. И ако жената има някакви срастване, те да бъдат преодолени, без да се правят сложни операции, които водят до други пък срастване, които пречат на забременяването след това. Всякакви възпаления около яйщиците, около тръбите,
всякакви образования в матката, всичко това може да се премахне с едно простичко нещо, така наречено лечебно бутуване. То е в най-обикновения вариант, нали, да е обаче бутуването от две чайми. При мъжете също много често те са причината за да нямат детенция в семейството. Може да е намален броя на подвижните сперматозоиди, на живите сперматозоиди, на най-жизнените сперматозоиди. Това нещо много лесно се преодолява с нашата програма. Понякога се налага да се направят не една програма от 20 дена плодове чаеме, да няколко такива през определен период от време, но обикновено най-често това завършва с забременяване при жената. Имали сме най-различни случаи, тук във филма сме го описали и още много-много десетки такива случаи има, които не сме описали, но това е истината. Когато организма на майката и на бащата се пречисти, новото мъничко човече, което се създава от един сперматозоид и една яйцеклетка, то се развива добре, правилно, нормално, всичко при него е окей. И тогава всъщност забременяването настъпва. Имала съм пациентка, която направи 6 плодолечения по 20 дни в продължение на около 2 години и накрая успя да забремене, въпреки че всички казват, че при нея бременност нормална не може да се получи, имаше много големи срастване около тръбите, но всъщност тя забременя и сега има 3 прекрасни момчета, тя е учителка и мама и татко се радват на тези 3 чудесни дечица. Когато майката забременее, след като е правила нашата програма и се е хранила здравословно след това, децата имат едно изключително добро развитие. Повечето от тях са едни вундеркинчета. Те са едни здрави деца, не боледуват, тъй като майките ги кърмят дълго, след като са били при нас наши пациенти. Майката знае, че тя трябва да се храни здравословно по време на кърменето на бебето задължително. Тези майки знаят, че минимум една година трябва децата да се кърмят. Някои ги кърмят до 3 години, нали? Разбира се, започват да ги хранят през това време. Но тези деца винаги се учат прекрасно в училище, те са отличници, те са изключително умни и най-важното много здрави деца. За разлика от другите си съученици, те не боледуват. Нито грип ги хваща, нито някакви други болести. И от това по-хубаво няма, когато родителите са създали и задали всичко от себе си, за да имат едни здрави деца, умни, добри, кротки и разбрани. Аз мисля, че от това по-хубаво няма. Е, деца мечта от всичко изредено. Да. Храненето по време на бременност, естествено, няма да коментираме онези така малко възрожденски пожелания, храни се за двама, имаш нужда от силна храна и така нататък, но аз като човек, който още много преди да забремене, престана да яде месо, не всички, нали, животински продукти, но си бях вегетарианка, много трудно издържах под напъните на моите роднини да продължа тази своя философия. Предимно на плодове и зеленчуци и без никакво месо. Веско се усмихва, защото предполагам и неговата съдба е такава. Но ако трябва да говорим и тогава ще се върнем към Веско и неговото семейство, храненето на бременната има ли специфика и отлика? Ами, по принцип, наистина вие жените сте един много по-различен организъм от нас мъжете. Не само при жена ми, а и при много други от вашия пол съм забелязал, че когато забременеят, наистина, като че ли по някакъв път и самите вкусови рецептори се променят. Моята съпруга двете бременности изпитваше кризи съвсем растителен происход, разбира се, на съвсем различни храни. Но като цяло, тя основата е една калорийно трябва да задоволиш организма. Няма как изхранваш още едно дете. Още един организъм в тебе расте. Калорийно трябва да се задоволиш. Просто няма как иначе. Но това дали ще ядеш... Това е втората половина на бременността, нали? Да, разбира защото се. Защото в началото, както каза Ива, яш за трима носиш двама, то бебенцето няколко милиметра само, а жената е както да се храни с огромни количества храни и стават жените или дебели, все по-дебели, по-дебели и накрая напънала с лоницата родила мишка, нали? Нещо такова се получава. Майката огромна, дебела, едва успява да роди, много често се налага да правят цезарово сечение, защото тя не може да роди спонтанно. А всъщност бебенцето няма нужда от това двойни количества храни да яде майка. Напротив, трябва да се хранят малко повече, но най-добре с цялостни растителни храни. Това е което трябва да се прави. А как се прави баланса в тези растителни храни? Веско, ти и съпругата ти сте вегани, нали така? Да.
Ами аз вече 12-та година го карам така, тя 10-та. Изкара две бременности вече. Нали, най-мощният подход в науката е опитната постановка. Ето, живи сме, здрави сме, съществуваме. Винаги се коментира много хемоглобина, че пада, че трябва да се взимат добавки, че прословутия витамин B12 няма да стигне. Има ли все пак някакъв баланс в тази, да, тя е растителна храна, но трябва ли да мислим колко зеленолистни и какви точно неща да бъдат включени в хранителния режим? Дори най-старото диетологично дружество в света, което съществува от 1917 година, има над 100 000 члена, Асоциацията по хранене и диететика, има много хубаво становище по въпроса. Обаче там има началото нещо много важно. Правилно планираните вегетариански и веган диети са адекватни на всички етапи на развитие на човешкия организъм от ембрион до дълбока старост. Проблема ми с това правилно планиране е, че все едно, че другите не трябва да са правилно планирани. Няма диета, която ако не я направиш балансирано да действа. Дори да си всеяден, ако всеки ден го караш на дюнери, естествено, че ще изпаднеш дефицити. Хората трябва да проумеят, че искаш, не искаш, трябва да имаш базисни познания, за да можеш да оцеляваш днешния свят, защото свръхпреработените храни и тази химическа инвазия от изчистени вещества е толкова огромна, ма наистина, че това дали си веган, вегетарианец или всеяден, няма кой знае колко голямо значение. По-скоро, какво количество цялостни непреработени растителни храни ти консумираш, какво е разнообразието ми, разнообразието им и дали калорийно задоволяваш нуждите на организма. А то това не е ядрена физика, между другото. И знаете ли, освен нас, аз имам контакти с доста вегетарианци и вегани, които са родители. Нормално, нали, все пак и в днешния свят с интернет става много лесно и с социалните мрежи. Ами нормално е ние да отглеждаме обикновено деца с по-малко дефицит и в много по-добро здраве, защото като всеки те плаши, ти почваш да четеш. Започваш да се информираш и всъщност се оказва, че е много по-лесно на цялостни непреработени растителни храни да бъдеш здрав. Говоря от гледна точка на прилагане на храненето. А това, че роднините и доброжелателите винаги ги има, на никой не съжалявам, това е истина. Винаги ще има хора, които ще влизат много агресивно, ще ти разказват история за една тяхна позната, която станала вегетарианка и така и падна в хемоглобина. Жена ми роди с хемоглобин над 100. Почти не познавам такава друга. Обикновено жените последните, особено седмици, рязко ти пада, нормално. Моя личен хемоглобин е 170. Аз не съм ял нито месо, нито животински продукти, нито взимам добавки с желязо. Така че дайте да си говорим истината. Когато имате правилния микробиом в червата, така наречените антинутриенти, фитинова киселина, оксалова киселина, много може да бъде четено по въпроса, те биват разградени, метаболизирани. И вие може да освоите всичкото желязо, което ви е необходимо. Обаче някой трябва да ви накара бавно, но сигурно да се храните с богати на фибри храни, за да може да имате правилни пребиотиците. Сега, нали, много модерно се говори за пребиотици, пробиотици. Аз ще ви кажа едно друго понятие. Постбиотици. Това, което отделят микроорганизмите от това, което им давате. В червата ви 100 трилиона поне. На всяка една клетка наша западат от 6 до 10 чужди в нашия организъм. И наистина тази симбиоза е много важна. И това не мога да съм по-малко съгласен с доктор Емилова, за това, че преди да зачеваме едно дете, е хубаво наистина да обърнем внимание на здравето си. Много ми е мъчно, когато някоя жена в 4, 5, 6 месец бременност се сеща, че май нещо в диетата и не е наред. Да, наистина, каквото можем да направим, ще го направим, ще дадем какъвто може съвет в такъв случай. Но според мен, наистина е малко безотговорно да не обръщаме внимание на здравето си и да разчитаме, че като отидем, някъде някой с някаква бяла престилка ще ни даде някакво магическо хапче и то ще ни оправи. Моето уважение към лекарите, аз съм изключително, много мои приятели са лекари, това е една изключително неблагодарна професия и буди само уважение в мен. Но много хора просто си мислят, че тези същества в бели престилки стоят и чака да ги обгрижат. И никой не взима, не никой, но повечето не взимат, не поемат отговорност за собственото си здраве. И от това страдаме в момента. Сега, наистина като веган може да абсолютно всички хранителни вещества да си ги осигуриш. Наистина витамин B12 е проблемен.
Затова е хубаво време на време да го взимаш, то в адекватно количество и може би през зимния период витамин D. Наистина. Какви са сигналите за това, че не се храним правилно? Защото имам чувството, че на наша почва така чудесно виреят няколко изключително устарели, но за сметка на това витални правила. От типа на, че закуската трябва да ти е огромна, белтъчна, пържени яйца, добоб, кисели краставички, веднага след това лютеница, нали, малко по-малко обяда, вечерята съвсем малко, че е добре от всеки го, от всичко по-малко, че организма от всичко има нужда и една от най-големите за мен легенди е: организма сам ще ти каже от какво имаш нужда. Например, ядете се тулумбичка, взимаш тулумбичка, ядете се сладко, налиташ на торта. Знае ли организма наистина от какво има нужда и кои са най-вредните, но за сметка на това много устойчиви легенди за храненето по нашите земи? Може би с доктор Емилова да започнем и след това с Веско, защото аз продължавам да ги чувам от всяко поколение хора, включително от нови и от млади хора. Аз искам тук да допълня нещо за Веско, че всъщност, когато искаме да добавим нещо, което мислим, че не ни достига, трябва непременно да направим изследване. Не така по презумпция, B12 сигурно ми липсва, и аз сега да взема няколко ампули да се сложа B12 или витамин D3. Когато сме вегани, задължително трябва да си правим, и всички трябва да си правят изследвания, но в този случай непременно трябва да се направим изследвания, които да покажат колко ни е B12 и колко е D3. И на нас, на децата ни, на съпругите ни, на съпрузите ни. И тогава вече ще ценим и ще решим какво. Защото е така, идват тук много хора, аз от време на време пия D3, от време на време, или има хора, които никога не са пили. Аз се пита на слънце достатъчно. Че се на слънце, но се мажа с противослънчеви мехлеми и мазела, които унищожават даже този D3, който имаме в тялото си. И за това трябва да се изследваме и тогава да приемаме някакви добавки, ако са налагани. В този случай това е много грешно. Тук изследваме масово пациентите за D3 и се оказва, че даже тези, които ядат всеки ден месо и някакви животински храни, имат изключително голям дефицит на витамин D3 и се налага да даваме като добавка този витамин. Затова всеки, наивите, правилно попита, този казва така, оня казва така, някакви поговорки, някакви легенди се носят. Важното е какво показва практиката. Практиката показва сега, в това наше време, не преди 100 години, показва, че всъщност хората, които се хранят предимно с животински храни с лошо качество, те са и най-болни. При тях най-често намираме диабет тип 2, затлъстяване, ракови заболявания, автоимунни заболявания, тежки алергични състояния и така нататък. При хора, които се хранят здравословно, т.е. с цялостни растителни храни, изцяло, т.е. са вегани, но не веган да идеш само на спанак, всеки ден спанак от близкия супермаркет с какви ли не химикали. А когато се храниш с цялостни растителни храни, най-разнообразни плодове, най-разнообразни зеленчуци, попълнали семена, сушени семена, плодови храни, пълнозърнести храни, картофи, бели картофи, червени картофи, тиква и така нататък, тогава това хранене с най-различни храни ще вкара в тялото ни всички полезни вещества, от които всяка наша клетка има нужда. Ако се храниш и с животински храни, пак може да си абсолютно здрав. Но животинските храни трябва да бъдат приемани рядко, не повече от веднъж седмично на едно хранене, един вид животинска храна. Тази седмица малко месо, другата седмица еднократно, един път на обяд или вечерта на един ден, а не няколко пъти или всеки ден сутрин, обед и вечер. Другата седмица сирене, всички тези храни животински с добро качество, без вкарани в тях хормони, чрез храната на животните, които ядат, консерванти, всякакви антибиотици, които дават на животните. Ако храната е чиста и един път седмично, един път месо, другия път сирене, другия път яйца, другия път риба, нали, и всяка храна си има норми, по които трябва да бъде отглеждана, за да може да бъде качествена, в този случай няма риск човека да бъде тежко болен. Но веднъж на седмицата, на едно хранене, един вид животинска храна с чудесно добро качество.
Но това, което се прави сега, колкото може по-евтино, което значи по-вече обработена тази храна по някакъв начин, пълна със сос, с химикали вътре, казахме за животинските храни, какви отрови съдържат. Всякакви храни, които са пръскани и консервирани, всичко това, замразяване, размразяване, всичко това води до едно лошо качество на храненето, на храната ни и оттам до тежки болести. Ние сме това, което ядем. Обикновения аргумент на хората, които така се придържат към животинската храна по-стриктно и много вярват, че това е добрата храна, нали, не споменам изключително така модерни и популярен, дори сред младите хора, кето режим, е, че в растителната храна също има много хибридизация, че има много замърсители, че се отглежда по начин ГМО, че с много химикали заредена, което далеч не е наистина, особено когато става дума за, да речем, зимните домати и така нататък. По принцип, много малко хора правят разлика между хибрид, полиплоид и генномодифициран организъм. Няма да ни стигне времето сега да навлизаме дълбоко в тази тема. Най-базисно. Тези, които постоянно повтарят, че в природата няма толкова едри ябълки или този голям банан, къде ще го видиш в естествената среда, трябва да ми обяснят дали търчат, извинете за израза, розови прасета и толкова едри кокошки из гората. Това е несериозно, това е много смешен аргумент и повечето случаи не издържа елементарен такъв научен анализ. Естествено, че ние сме отгледали сортове растения и породи животни, които на нас ни изнасят, за да можем да се задоволим калорийно, хранително. Аз винаги бих предпочел едрия сладък банан от дивия. Не поради друга причина, просто ще ми донесе много повече калории. Говоря, ако сме в една естествена среда и ни трябват калории. Сега в момента е друг проблем в излишъкът, но като цяло това е причината ние хората да хибридизираме и да култивираме различни видове растения. Да, тези боровинки, които виждаме в момента, в природата не са толкова едри. За съжаление, малко се обръща внимание на един много интересен факт. И той се нарича хранителна верига. Колкото по-нависоко сме в нея, толкова по-в концентриран вариант ни идват хранителните вещества. При всички положения, ако е пръска на едно растение или обработвам с всяки видове химически препарати, торове, препарати за растителна защита и така нататък, то ще има някакво ниво на замърсяване. Но когато храним едно животно с такива растения, със сигурност то ще го концентрира в себе си. И когато някой ми каже, абе, тия там домати не са наред, това животно, което ти ще в момента ще ядеш, може би е хранено с нещо различно. Те най-отровните храни, тези, които дори не са годни за човешка консумация, се вкарват във фуражите. Най-отровните, съжалявам, вещества, с които дори не стават за третиране на нас хората, се слагат в животинските смески, там и всяки видове хранителни продукти. Откъде мислите, че в момента идват големите страхове в световен мащаб? Нали от животновътството, защото когато третираш огромни количества животни, отгледани в индустриални условия с много тежки препарати, много лесно може да еволюира организъм, който е резистентен към всичко. И тогава те са толкова силни, че дори не стават за нас хората, а те самите микроорганизми ще се бъдат резистентни и към това. И някак си не знам защо всички си мислят, че животното изяжда нещо замърсено, филтрира се, изхвърля всичко вредно и остава в себе си само полезното. И много често се прокрадва една идея, точно когато споменахте за тия модерните диети, всичко трябва да е свободно, пасищно. Това е невъзможно. На планетата вече са 8, не знам, може да са 9 милиарда хората. Не знам дали някой си въобще може да изчисли точно колко хора има в момента на планетата. Ако всички ден свободно пасищни животни, някои изчисления показва, че ни трябва 9 планети пасища. Малко, извинете, аз съм еколог и така мисля. Най-големият замърсител на планетата Земя е животновътството, не е транспорта. И ми е малко странно, когато мога да си купя паржола и отдолу на етикета не пише какво се отделило в атмосферата за отглеждането й, а следващия момент, ако си купя автомобил, задължително трябва да отговаря някои норми. При положение, че едното замърсява много повече от другото. И за мен е точно младите, трябва да обърна внимание на това, защото ние на тази планета ще живеем. Аз съм вече на 40-41, ще правя всеки момент.
гарантирам ви, че когато бях на 20, бях много по-надъхан по отношение на екологията, защото аз те първа започва живота ми, аз на тази планета ще живея. И тъй като човешкият организъм си е една своеобразна екосистема, когато се отнасяме добре с околната среда, то се връща и на теб. Най-доброто са цялостни непреработени растителни храни и ако може да сте отгледани по биологичен начин, си златен. Ако не, поне избери среброто. Васко е много страстен на тази тема. Само да ви кажа, че той, освен това, е изключителен кулинар. Как се прави луканка от червено цвекло, ядки, сушени домачета. Какви штури листа да ядете и откъде да си ги намерите в планината. Това са неща, които той може да ви каже. Но на мен си иска да засегнем един много важен въпрос с доктор Емилова и с Веселин Станков. Решението за това как да отглеждаме децата си. Това е един много голям въпрос и аз... И като майка на две, и като човек, който се самообявява за веган или вегетарианец прямо етапа, нали, защото аз половин година изцяло съм на постна храна, винаги ми питате ти какво реши за своите деца. И аз казвам, моите деца съм им казала всичко. Те имат мен като пример, баща си като пример, който е човек, който си яде животинска храна. И съответно, в някакъв момент те избраха себе си, но той се, нали, примина, тя стана вегетарианка, точно по хуманни причини, като теб, между другото. От една година изчувства прекрасно, голямата обаче избра кетото. И аз като един така толерантен, либерален родител, давам всякаква литература, доктор Емилова ми е подарила много книги, те са вкъщи, включително за това храните на нашия мозък, много пъти съм го казвала, но в крайна сметка те избират. Веско обаче и неговата съпруга, вегани, казват друго. Вашите деца също са вегани. Кажи ми защо вие решихте така. Значи, много ясно искам да бъда разбран. Моите деца не са вегани. Те се отглеждат на растителен режим. Растителен начин на хранене. Какво е важно това веган, да кажеш? Да. Веган може да бъде човек, кой когато вече е на възраст, когато може да направи съзнателен избор. Децата са просто деца. Няма вегани, вегетарианци, месоядни, всеядни. Децата са деца. Аз и моята съпруга можем да направим едно прекрасно меню, базирано на нашия личен опит, на растителна основа, което за момента поне ги държи здрави и те се развиват правилно. И това е задължение на родител. Всички, да, вие, да, правите, всъщност, практикувате вашата отговорност, когато решавате, че храните децата с най-доброто. Няма ли някой отстрани баба, предателка, роднини? Ама да, нас са ни подкопавали така. Детето си е решило, примерно след един лагер и двете бяха решили, той беше йога лагер, да не ядат растителна животинска храна, точно заради филми. И отиват при бабите си, тя казва, нати баба кюфтенце, защото вашите те държат гладно. Ама разбира, това бабите го говорят и като ядях месо. Сега, това е друга тема на разговор. Вижте, наистина няма да лъжа, защото понякога ми става малко обидно и когато се представя прекалено бляскав веган начина на живот, защото не е вярно и заблуждаваме хората, когато излезеш от стадото, нямаш право на грешка. Всеки може да се разболее от всичко. И когато отида на лекар, например, или се види с роднините си, те казват, еми кофти. Случват се кофти неща в този живот, разболя се. Когато един веган се разболява, той се разболява, защото е веган. Той не може да се разболее по друга причина. Имаш един такъв вид, знаете ли, що нито един веган не го е фанал коронавирус, ами защото всички щяха да го споделят вече отдавна във Фейсбук. А вярно ли е това, че нито един веган не се е разболял от коронавирус? Защото аз го чух, но нямам статистика. Вижте, може да има, едва ли някой ще си направи труда да изследва дали веганите го карат по-леко. Обаче, ако някой твърди, че като минеш на вегански режим, може да се предпазиш от определен тип вирус и според мен е самозванец и не гледа сериозно нещата. Работата на болестотворните микроорганизми е да ни разболява, а на имунитета да ни пазва. Дайте да ги разграничим тия неща. Да се прави, защото... Аз имам наблюдение върху пациенти, колкото повече животински храни ядат, толкова повече се разболяват, толкова по-тежко боледуват, толкова повече умират от болести. Аз контекста беше, че няма веган, който се разболява. Ами, може и да няма, сега не може да кажем, но това нищо не значи от само себе си, само това. Но по принцип, то никой няма и веган да си, пак ще умреш накрая. Абсолютно. Така че
Не, да, това е неизбежно. Въпросът е качеството на живот, нали за това говорим? Едно от доказаните неща, които осложняват прекарването на COVID е свръхтеглото. Всички го казаха. Защото е увредена сърдечно-съдовата система повече, защото е по-плитко дишането. Тоест свръхтеглото във всички случаи затруднява начина, по който изкарваме COVID-19. Но доктор Емилова, една от най-основните тези беше, че COVID се лекува с тежки лекарства от самото начало, антибиотици, яде се тежка храна, силно въглехидратна и не се ядат плодове и зеленчуци, защото трябва имунитета да бъде смачкан. И това се списа на много пъти във Фейсбук. Това беше тезата на една от така лидиращите в началото фигури, доктори, разбира се. Какъв е вашия коментар? Имате ли наблюдение, действително, има ли връзка с това какви лекарства се взимат, тежки или леки, каква храна се яде и как се изкарва COVID? И вие сте доктор, предполагам, имате наблюдение вече. Искам да кажа, че първо имам информация от много мои пациенти и стана ясно, че по време на от март месец до сега искам да кажа, че тези, когато в семействата едните са гладували редовно години наред са идвали в центъра, другата част от семейството са контра и не искат да правят тази програма и се тъпчат с много животински храни. Винаги този, който е наш пациент, изкарва много по-леко болестта или не се разболява, а другия се разболява. И винаги, примерно, едно семейство имахме, жената всяко лято, вече 10 години, с малкия си син идват при нас да правят тази програма по 20 дни и се захранват и после се хранят почти без животински храни. Тя имаше само един ден 39 температура, когато и двамата бяха болни от COVID. Мъжът беше цели 10 дни 39 до 40 градуса температура и изкара много тежко и едва се спаси живота. Докато жената прекара леко. Общо взето хора, които са си прочиствали организма с годините, чрез лечебно гладуване, след това са се хранили по-често здравословно и по-рядко нездравословно, по-често с цялостни растителни храни и по-рядко с животински храни, тези хора изкарват по-леко или не се разболяват, защото имат по-силен имунитет. Лечебното гладуване изчиства всяка клетка от тялото ни от отровите и по този начин дава шанс на организма да прочисти органите, отговарящи за имунитета, имунните клетки. Те работят по-добре, справят се по-добре с каквито и да са инфекции, включително и с коронавируса, разбира се. Затова и след това, като се храним здравословно, клетките на всичките ни органи, включително имуните, са по-здрави, по-добре работят и тези хора прекарват по-леко болестта, независимо от това на колко са години. Затова моят съвет е, ако искаме да се направим една профилактика, за да не се разболеем тежко от коронавируса, ако все още не сме се разболели, или даже да сме преминали болестта сега, за да по-бързо да се изчистим от натрупаните отрови, от всякакви лекарства и от самата болест, хубаво е да направим една програма на лечебно гладуване за определен брой дни на плодове, чай, мед и да се храним колкото се може с повече цялостни растителни храни и да разредим приема на животински храни. Аз подозирам, че хората, които в момента ни гледат, най-вероятно премерват това, което има на масата с друго око. Има ли фруктиера, има ли там ябълки, сезонни плодове, банани големи или малки, вече няма значение. Дали има всеки път поне салата голяма на масата им. Какво бихте им пожелали? Има ли, особено след началото на ерата COVID, защото никой не знае колко ще продължи, един голям извод за здравето ни и ако трябва да дадете вашия съвет сега към семействата, които ни гледат, какъв е той? Единственото хубаво нещо от тази епидемия, ужасна епидемия, беше, че много хора се замислиха как са със здравето, защото всеки ден слушахме от щаба и от много други доктори и специалисти, как тези, които са преболедо, които са почитали, повечето са имали тежки придружаващи заболявания. От време на време се появяваше нещо, чуваш някой, който нямал никакви заболявания, се бил починал, но обикновено това са хора, които са в начална фаза на автоимунна болест или на някакво друго тежко заболяване, но все още то не се е проявило и затова са починали, защото вече промени в организма е имало. Лоши промени, разбира се, болестни. И така, мисля, че много хора чрез тези постоянни повтарения, колко хора с увреждания, колко хора с много тежки заболявания починаха,
започна да се дават сметка, че трябва да направиш всичко възможно по някакъв начин да бъдеш по-здрав, за да посрещнеш тази епидемия евентуално и тази болест. И то трябва да бъдеш здрав не като пиеш цяла шепа лекарства сутрин, обед и вечер или се правиш някакви инжекции, а чрез начина си на живот и на хранене. Храненето е единият важен етап в това, което трябва да направим, единият важен момент, т.е. да се храним здравословно. Второто важно нещо е да се движим. Физическото натоварване е нещо, което е изключително важно, за да бъдем здрави и да бъдем с добри защитни сили. И разбира се, на трето място, но не по важност, е това да бъдем спокойни, толерантни, да не сме стресирани, да не сме паникьосани. А тук всички медии и всички правителствени органи направиха всичко възможно хората да изпаднат в паника. Едва ли не вмениха на всички деца в България и по света, че те са виновни, за да се разболяват възрастните им баби и дядовци, даже родителите им, т.е. те са убийци на своите баби и дядовци, което беше най-ужасната грешка, която беше направена. И това се случва в цял свят, не само в България. Т.е. стресираните хора много по-лесно се разболяват, те трупат отрови в тялото си, както ти вече спомена. Затова трябва да имаме добра храна, здравословна, да се движим минимум 6 км всеки ден, да изминаваме минимум. Децата също да не бъдат ограничавани, те трябва да бягат навън, да тичат, да скачат, да не са цял ден на телефони и на компютри. За тях това е изключително важно и да имаме, да живеем в едно по-спокойно състояние и по всякакъв начин да бъдем лишени от стреса, който близо една година вече преживяваме с тази световна пандемия. Ценни съвети, стига да успеем да намерим свободните пространства, начин да спортуваме и да се движим. Но когато има желание, има и начин. Когато няма желание, намираме причина. Веско, твоите финални думи и така пожелания, съвет към нашите зрители? Аз наистина имам желание да ги призова към малко повече толерантност. И когато видите някой различен, заради избора, който прави по отношение на това, какво слага на масата си, информирайте се първо защо го прави. Може пък да научите нещо от него, знам ли. И в крайна сметка, аз не вярвам, че в спора се ражда истината. В спора обикновено печели той, който му повече му знае устата. Най-добрият съдник е времето и е хубаво да споделяме тази информация, до която сме се докоснали, практиката, която имаме. И аз смятам, че един информиран човек може да прави много, много по-адекватен и информиран избор след това. За съжаление, при някои вегани също липсва толерантност и си сказват много крайно. Истината е, че веган не е начин на хранене, то е мироглед. А когато се храниш на растителна основа и си на 100% на растителен режим, или на 95% с 5% животински продукти, но останалото е цялостни на преработени растителни храни, аз лично вярвам, че може да си точно толкова здрав. И когато седнем на една трапеза и видим, че някой и от морална и здравословна гледна точка прави избора в тази посока, най-малкото би трябвало да му се зарадваме поради простата причина, че с подобна дейност пазим природата, пазим собственото си тяло и най-малкото разчупваме статуквото, което ни е хванало сега. Извинявай, обаче тази посткомунистическа банкетна култура, която в момента масово се шири в България, съжалявам, това е истината. Ако искате да се разходим, вижте пред една дюнер джиница или кебапчиница каква опашка има на обяд и пред един фрешбар какво става и ще разберете какво е горе-долу разликата. Когато видите някой смазната от маргарин баничка да рано сутринта така да му стартира деня, а то масово хората това правят, не знам кое провокира агресия към някой, който сутринта е с чашата смути или с качествената увесена каша в ръка. По-скоро би трябвало да се радваме на подобни хора, защото те променят статуквото и то в положителна посока. Не искам да вярвам в тази поговорка, че само в България няма пазачи, нали, в ада, в казана, там където всички се варим, защото сами се дърпаме надолу.
Както и ти самия каза, веганството не е режим, то е светоглед. Много благодаря на доктор Емилова и Веселин Станчев. Никого не искаме да обвиняваме. Разбира се, както казах, има разгорещени спорове, но не виждаме защо има агресия. Важното е да има здраве и ако нещо сме променили след тези разговори в Healthy Family е да сложите вместо корабийка ябълка в чадата на детето преди да тръгне на училище, значи сме успели. Да ви е хубав ден от нас.